Здравейте, здравейте хора, сме Кола 4-то и днеска пак сме тука. Днеска реших да разделям мъничко снимки от турнира, където победихме и завършихме на първо място, много неочаквано. Първи ми турнир, първо място. Набързо ще разгледаме снимките, след това ще се впуснем в Майнкрафта. И да, нека да почваме. Тука съм аз и сестра ми. Чакаме да почне втория матч, ако не се лъжа, да. Тука се нареждаме. Като победихме. Тук още чакаме за още някой матч. И тук вече почнахме, след като колко матча? 5. Да, след 5 матча на финалите 2-0 за нас. И ето ни общо взето тук. Радваме се, чакаме си купите. Ето ме мене от качения. Най-отпред капитана, след това полезния. И ето ни тук. Тук вдигнахме купата всички. Ето ни тримата. И тук сестра ми, аз естествено искаше да вдига купа. Ето ни пак целият отбор. И да, отзето е това. Да, и ето ни тук. Най-накрая реших да направим нещо много, много, много важно. Което е да играеме. О, добре. Окей. Ето тук, за да съберем още възможно най-много. Мале, хора, не знам. Не знам дали да ги взимам. Колко време имаме? Още един ден. Хора, искам да пише долу в коментарите. Мале. Не, няма да ги взимам по-скоро. Да, ще изчакам някой друг скин да дойде. Извинете. Някой друг скин ще изчакам да дойде. Да. Сега идваме тука и знам къде според мен кой ще е много добър на тази карта. Естествено, розата. Другия много добър. Другата е Шели и... Сега ще се опитам да не се падна. Аз... Главният герой, който да избягваме, защото ако се падна аз, ще бъде много смешно. Добре. Не се паднахме, това ще бъде сега добре. Лад, какво? Опа, изнете ме. Бягай, мале! Аз малко сбърках май с героите. Трябваше да взема и аз и Роза. Тя на този мод е най-силна и доминираща. А то по-почна да ми лаги. Добре, аз ще се преместя в някоя стая, където се надявам да не ми лаги. Първо ще изиграме тази игра, която ще загубиме и няма да спечелиме почти нищо. Хора, много ми лаги. Отивам веднага в другата стая. Изнете ме. Ето ми. Ето ми пак, тук вече не ни лаги. Добре. Това е много, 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 много добра новина. За съжаление, ни мачкат за сега и трябва да я убиеме в близките 20 секунди, което е невъзможно. А не, тя трябваше май да оцелее 2 минути и 3. Аха, добре, значи може би ще победиме. Има такава вероятност. Най-хубаво е ти да се паднеш, нали, гонеш ли я, но точно сега аз реших, че искам да не се падна, гонеш! И то стана! Останах на супер мъничко пък. Айде бързо, бързо, момчета, бързо! Колкото по-бързо убиеме, толкова по-добре. Айде бързо! Какво ще дадете? Няма ще дадете? Айде! Браво, момчета, е. Йес! Колко ни давате? Дай нещо. Бързо. А, така, бе. Браво. Точно. Браво. Браво, това са две кучики. Идеално. Сега, както виждате, супер бързо нараснал с купите. Благодарение на Бо и на Сич, който също така много ме износи с купите. Сега, ще играем на соло
Тоест метеорити, значи пак ще игра с Бу, просто на соло е доминиращ. Стоите в храсте и просто чакате. Да не говорим, че със Star Power е направо машина. Машина. Бе, там има един поко, който искам да приплеснем, тежка. Тежко ще приплеснем това поко. Но първо ще му вземем съндъка. Което ще да е много непродсменско, ако мога така да го кажа. Добре, тук е определено, определено загазихме зверски много, да. Добре, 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 добре. Добре, Никола, успокой се. Само да ви кажа, съвсем скоро ще пусна пак фейскама, само да се оправя. Просто защото, нали, малко... Сама мускулна треска на корема, ако се питате, не е, не е от ядене. Не е от много кашляне, е просто. Сега, пак имаме три пауърчета. Въпросът сега е, така не, трябва да не умираме първи. Е, добре, не умираме първи, значи със сигурност няма да ни вземат 6 купи. Което е добре. Тя сега е с два пауъра. Въпросът е дали да атакуваме или не. По-скоро, като че ли за сега, не. Само, че тя иска да атакува, където ще трябва да принуди и нас да атакуваме. Ако може да избягаме от нея, ето къде няма никой скрит, няма никой скрит. Сайдаме ето тук, просто му влизаме в гръб. Или чакаме, чакаме Дарио, да, определено ще чакаме Дарио. Тук трябва да се криете. Ай, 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 братко мой! Братко мой, това беше гадно. Това определено не беше много хубаво. Идваме ето тук. И чакаме ли ме? И чакаме, и чакаме, и чакаме. Тук там не знае, че сме тук. Което е много добре за нас. Пам не сме тук, пам не сме тук. Пам, вече нали провери тези храсти, може да си дойдеш. Спокойно, нали? Пам. Пам. Пам, идвай. А, това хекси да не биде точно средата. Опа. Добре, определено вече няма да може да се криеме така. Ама другите нарастват вече с пауърите, а аз стоя на 3. Ето не, че много зле, ама... Така ли, много е зле, ама... Добре, тук само трябва да чакаме явно. Падни му. Мале, този е 8. Уляла, мало. Уляла, мало. Не ме убивай, моляла. Моляла, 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 моляла. Моляла, друг път моляла. Този бесед беше с 10. Мале, мале. Добре, аз не искам да се задържам много на едно. Искам да печеля... Там, какво беше? Събрах и аз. Така че бързо идваме на следващото, което е бум, перфекто, перфекто, перфекто. Много харесвам вече да играя с Бо. Бу-бо, трябва да ги науча по-хубаво. Естествено и те имат. Леле, това е май нова карта. Аз до сега не съм играл. Сигурен. На 100% сигурен. Ето ме. Братко мой, подай ми бе. Майко, майко, майко. Майко, мале. Бе, очевидно, не трябваше да съм с Бо в този един момент. Защото в този един момент Бо много зле се представи. Опа, обаче в този един момент също така. Аз задръжко, задръжко! Не бе! Защо не го хвана? Гати тъпото! Аз очаквах вече да го е хванал. Те май го убиха. Да, току-що го убиха. Абе, я умри пак ти! В кофа! Не! Добре. Добре. Трябва да сложим мина. Или пък да хвана топката и да вкарам гол.
както трябваше вече от много отдавна, само че няма да стане. Не, бързо някой да му... Добре, е. Да, явно трябва просто да направим е така. О, топката, добре. Топката е тук. Топката е тук при нас в този един момент, момент. Добре, момент. Ауч. Помолих за един момент. Те обаче не ми дават нито един момент. Добре, това не беше най... Бързо! Вкарвай! Той няма да вкара! Как няма да вкараш? А, вкара! Ох, майко! Майко! Леле мале! Еми, честият първи вин. Дали може даже да го направим още по-добре? Да, успяхме! Така де Тарата успя. Брама Тара. Аз сигурно ще играя още от... Не знам всъщност кое е. Соло шоу, да, ще играме главно. А тука, то се знае с кой. Само да видя картата коя е. Не бе. Да, определено. Това си е картата на Пайпата. Много харесвам да игра с Бо, пак казвам, много е готин за игра. Надявам се и вие да го имате. А, сега. Имаме вече един от нашия отбор, което е перфекто. Ето просто какво прави Пайпър тук. Обаче, за съжаление, и те имат Пайпър, което още не ме кефи. Да. Определено още не ме кефи. Добре. Много красив кил. Още един много красив кил. Сега ще пресрещне и Юмен. Даже си схъби май старт пауър. Да. Аз па старт пауъра. Има пред... Пауъра! Ола ла мало. Айде някой да убие. Браво бе. Взеха ми кила. Браво на тях. Нищо са. Айде. Нали, един отбор сме. Един отбор, една душа. За малко. Не! Тъпите ми дебели пръсти! На 100% сигурен съм, че натиснах гати. Ето това! Бил съм. Не. Равни сме. Ето тука много тъпо направено. Добре. И тук още много тъпо направено. Добре, тука го взехме. Дали ще задържиме на 30-те въпроса? И задържахме, дами и господа. Браво на Карал. Ето да, старт плеер. И сега след като вземем всички старт покани... О, 47. 47 лева, това не е никак зле. 40 кила, идеално, муцка. Само тук ми показа нещо, което не сме взели май. Нищо, всичко сме взели, хора. 50, ако имаш намаление, можех и да го взема. Сега, следващото е Джейм Граб, където то се знае с кой ще се игра. Какво иска да ви кажа? Да, за компютъра има малка промяна. Това е от много мъничка фирма, главно с 2-3 души, там някъде. И те отидоха да помагат на едно място. И затова не успяхме да го поръчаме в понеделник. Мале, как може? Добре, все това е. Така, и татко ми трябва да го поръча във вторник някъде, което означава, и ми каза, че някъде най-късно в петък би трябвало вече да е при нас.
Така че, съжалявам, пак имаше забавяне. Не съм аз виновен тук. Мале, вижте на колко е мънчко. Аре бе, дай на майк. Бум, браво на теб. Това похвала, аз не знам, ама айде, браво на теб, ще кажам. Уби, уби. Не, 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 не. Моля, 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 моля. Моля, как за Бога? И знаете, ме много се разговорих. След като изиграваме това, надявам се да спечелиме, вземе старт токена и да се свършва. Както изглежда, че няма да се свърши, за съжаление. Майко, ти сериозен ли си с мен? Бе, това определено не беше от най... Бързо. Бързо трябва да убиеме. Трябва да убиеме бото и не го убихме. Еми сега хора, късмет беше, че и от трите ги взехме за пръв път май, освен Soul Showdown и Game Grappa. Сега, ще се опитаме пак и ще свършим епизода. След това, ако и този път не успеем, ще си го направя извън кадъра. Там ми напомни с тикетата, ще ги дам извън кадър. Просто защото, нали, струми са просто много... Така, вие заслужавате повече от, нали, стики, малко гумено нещо във формата на тъпо зайче, например, нещо такова. И затова искам да ви подаря нещо, например, V-Bucks във Fortnite или нещо друго. Ще видим какво е. Тениски пак, сигурно, надявам се, може би. Като станем малко повече хора, ще направим тениски. Още сме станали 20 абоната, така че бързо се абонирайте, ако ви харесва това, което правим, за да може да имат да... Да получавате всяко едно известие, защото съвсем скоро ни очаква голям анбоксинг с поне 50 малки кутии и 5 големи, надявам се. Добре, тука много добре направени джунджурийки. Бързо, Пайпер! Пайпер! Браво, Пайпер! Браво, Пайпер! Бот едно се каза. Добре, бот едно, браво на теб. Трябва ми сега само едно джемче да вземем. Ама защо ми лаги така? Не разбирам. Мале. Пайпер, по-добре бягай. Пайпер, наистина много по-добре бягай. Добре, бързо сега слагаме едни миниети тука. Добре, печеляме в този един момент. Колкото и на тях да не им се иска, печелиме в този един момент. С мини и стрели. Добре хора, аз съм много доволен. Надявам се това видео да ви харесало. Ако е така, знаете какво да правите. Дайте лайк на това видео, абонирайте се. Пишете долу в коментарите какво искате. И долу, линк долу в описанието ще има за канала на Kao4to. И на... Така, линк долу на канала на Kao4to. За да прави бързо 15 абоната, отидете, помогнете. И също така, линк долу в описанието ще има за The Gamers 3BG. Супер готино каналче, в което сме аз, Kao4to и Давид. И правим супер готини пранкове и така нататък. Чао и до следващия, до тогава, бъдете здрави.